Ай, давай. На стреле? Ай, трупу видишь? Дърво падна. Кажи честно. Да. Къде? Ами горе. Ай, на три. Добре. Раз, два, три. Няма ставане. Яко. Имам преспа на очилата. Чакай. Не мога. Сега ще снимам резултата от втори опит, доброволен на Викито. Ето, почти се получил ангела. Когато човек няма булдозер и си е забрал снегоходките, понеже не е предполагал, това ще падне толкова сняг, прави ангелчета с приятелката си. Thank you, April.